Си ръчичката не тези гора. Махни си ръчичката не тези гора. Само на яйцата не пуска студена вода, че се напукат. Пуска го просто, да. Взимаш сега и това червено и го пускаш при другото червено. При другото зелено. Ако ти пускаш? Взимаме фиолетовото и го пускаме в един буркан. Тук? Който изучи ти. Помисти си сега. Да разбъркаме точките. Да бъде. Винаги поднисваме първо червеното яйце, защото то е символ мамо на здравето. След което взимаш лъжичката и започваш. Взимаш яйцето внимателно, мамо, без да го чупиш. Без вода, само яйцето. И го пускаш цвят, който ти искаш. Здраве буските на Давидчо и той да расте здрави си бе. С първото червено яйце да намажим рая, да бъде здрава. Здравичка, да расте силна. Бомбодинка, бомбодинка. Браво! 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 Следващите пак си ти, виж колко много яйца има. Хубаво синьо! Синьо ли ми, мамо? Да, мамо, да. С тати децата бодисват яйца. Браво! Браво, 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 браво. Чудесно, чудесно. Ай, така, за късмета му дадим. Браво! Оранжевите станаха много хубави. Сега ще се закрилям и чао, чао яйце. Червеното го слагаме тук най-отгоре. Опавам ти. Що са хлъзка? Не хлъзга ли са, мама, така. Thank you.
изказва възкрес. Обърни сега твоето лице. Аз въщо. Воистина възкреси. Ти ще помоги. Дай, мамо, сега да щупим да бати в върха. Айди. Дай, ръчичка. Айде, да дойдем. Воистина възкреси. О, аз ще го да, чупи на ръчичка. Ha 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 ha!